Здравейте на всички, аз съм Най и днес ще играем тази игра. Напишете отдолу в коментарите дали искате да играем да правя поредица на тази игра. И сега да почваме. Аз от преди съм я почнал. Уха! Опа! Тук целта е да му докоснете главата и той умира. А тук за 10 секунди трябва да... Не за 10, за 24 секунди трябва да убие 6 и това надали ще стане. Не, може да стане! Да, стана, хора! Стана! И... Сега следващата мисия. И ни давай подарък. Сигурно подаръка ще е такава каска или... Да, такава от единия каска. What the fuck? Какво е това, бе? What the fuck? После ще ме изядеш ли? Трябва да го убия ли? Трябва да ти махна пипалата ли? Сега ще се пробвам да ги махна. Ма той май ще ме убие, точно не, няма. Не успях да го изкача. Фак. Сега този пак се обърнахме. И така може, бе. И ето, умряхме. Чакайте да прочита само какво трябва. 3, Трябва 3 пъти да го оцелим. И то направо ни нокаут. Уха, с това надали ще направим нещо. Това е много добро за противстои. Заправо в тебе! Ела. Молете се да ни се падне това. Не, падна ни се това. Този малкият. И сега... това не може да се катери. Да го целя този... Ето, виждате? Трябва 3 пъти да го целим в главата. Ес! Уха, колко пит... Ела тук при батко. Така. Не, той ще... Да, знам си. Дано ми се падне с това. Точно с най-секато ни се пада. Този малки маник. Ще го нокаунем. И сега пак. Как? Пак сме с това. То път няма да ти се получи. И на тебе няма да ти се получи. На тебе ще... Уха, колко неща изпадаха само. И то ме... Пак сме с това, супер. Добре. Така малко да помага. После може да изтеглим някои... Не изтеглим, да покупуваме някои неща. Уха! Колко неща. И това ни е шанса. Той може да ме убие от пойса.
Не, кактус! Тази количка мога да пребия. Ела тука. Оу! Ела. Така. А сега аз играя тук мисии. Не, че играя 1 в 1. Ще играя малко 1 в 1. А това са мисии. Трябва да изпълнява. И сега втори. Нещо не се получи. Но ето го и втория удар. И сега последния. Ще го довършим. Ето го. И сега последния. Добре. Последния. Бум. Баба, ма френд. Подаръка е бил тази арена. И вече минахме тази арена. И сега казах ви, че ще играем 1 в 1. Не, ще купим на... Ще изтегнем някои неща. О, това ще е хубава арена, сигурно. Добре. 30 ми дава, защото аз имам. Добре. Отново. Каска този път. Нова каска. И отиваме тук и гледаме за 40 пума. За 30 няма нищо. Добре, отиваме 2 в 2. 1 в 1 да. Ето го. Ето го, който да бие. О, това е. Сега ще се... О, no. Това е една от най-гадните арени. О, и тази е мраза. Но тук... Те тук не ти дават много пари. Точки, бе. И е тъпо. Глед. Аз мога да балансирам и да целя. Аз съм много рядо Коледа. О! Ти дават 9. А тук може да играете двама от Wi-Fi. Ето вижте двама. Какво е така? Дефицаката. Това представлява. Нека да отидем пак на мисията. И следващата арена, която трябва да минем е... Извъзем. Win again. Трябва да победава. Вот това моето здание. Клаве. Ау, чайника. Чайник. Това е много труден за борба. Ето е малки предишни път, как му ме сцепи. Сега. Де, аз се замина. Yes, добре. И аз не знам какво се случи. Да. Какво? Това ако обръщалка...
Каква мазна обръщалка ще бъде? Добре, да се слава на Бога. Дефенсър трябва да убием трима тук. Къде отиде? На майната си отиде. Аз съм космически коля, бе, що бе, то бе. И я вижте, имам кравичка, която може да ме убие. Не, убивам онова там. Искам пак с кравичката. Супер, кравичка. Оу. Браво. Какво браво да се убих. Добре, като мина това ниво, мисля... Като мина... Добре, това ще бъде всичко от мен. Надявам се видеото да ви е хареса и довиждане. Бай-бай.